1, 2, 3. Start. И 1, 2, 3, махаме 5, 6, 7, махаме ръце на кръста. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, долу ръцете, главичка. 1, 2, 3. И тичаме. 1, 2, 3, 4, вълничка. 5, 6, 7, 8 и 1, 2, 3, 4, вълничка. 5, 6, 7, 8. Сега момиченцата елегантно изтичват от сцената, а аз ще направя момченцата, които влизат с маршируване с 10 крак и лява ръка. 1, 2, 3, 4, 5. И почваме. 1 и 2, 3, 4, 5, 6, посочваме, 7, 8 и 1, 2, 3, 4 и 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, почваме jumping jacks и 1, 2, 3, 4, 5, 6, завъртаме, 8 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сега момчетата седат на едно место и чакат момичетата да влезнат при тях. 5, 6, 7, 8. Започваме с отворени ръце, опънати крака и започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Махаме 7, 8 и 1, 2, 3, 4, 5, 6. Махаме 7, 8. Отново тичаме. И 1,